Кофу, Порто Кофу на Ситония, така наречения Глухия залив. Тук две яхтички са се паркирали. Ние минахме през местната врата на Херкулес, през която минава се една друга яхтичка. Там няма да ходя, макар че е много хубаво да пускаме на кофти, защото са насочени към друго място. Отпусти платното. Отпусти платното. Моля платното отпусти. А, тук има едно чепаре на земята. И натам сме се насочили. Нека мяхната, не зад нея, където са другите ветроходки.